Здравейте хора! Сега това е Five Nights at Freddy's 1. Искам да играя. Това е първи епизод. Ето, може да съм на второ нещо, обаче и сега ще започна от начало. И ще играем, ще бъде епизоди, нещо като плейлист. И сега започваме с първи епизод. Сега така. Първата нощ, 2 минути, разбира се, сутринта. Вечерта, де. Сега тук сме и трябва, разбира се, да оцеляваме. Това е супер смисъл на всички игри. Да, ужасът, разбира се. Да. Трябва да гледаме камерите постоянно, защото може някой да излезне и да скочи. Това е Бъни, Чика, Фреди. Първо нощ те дори не излизат. Първо нощ е най-лесна. Просто ще ги гледаме. Да сме така. Сега просто търсим тук. Така. Търсим... Може пък... Бързо! Мисля, ще може да ме изненадаш. Не мога. Така, хора, много извинете, че лаги, но отново забравих да не трябва да стане. Бъни трябва да е тук, да разбира. Това просто може да е... Ай, искам да върху да предупредя, че... Ето го тук. Чика няма, нали? Бъни си е тук. Това ще не може да излезе. Ти си тук. Чакай, да може да изгледа. Уау!
Така хора, съжалявам, но малко се обърка. И това ще е първи епизод. И довиждане хора. Това беше сега. Другия път ще станем на нощ втора. Съжалявам, малко се обърка. Другия път ще успеем. Аз ще мина на нощ втора извън кадър, за да може после да не става проблеми. И така, чао!